Имай предвид, че самооценката е пряко свързана с склонността на човека да се сравнява с другите хора. Сега, често е проблематично с кого точно се сравнява. Дали се сравнява с по-ниските от него социалния статус и социалната иерархия, дали се сравнява с по-високите или с своите пиери на своето ниво. Но така или иначе сравнението е неизбежно. И сега, ако човека се справя по-добре от хората, с които се сравнява, съзнателно или подсъзнателно, нормално е неговата самооценка да бъде по-висока. И в това няма нищо лошо. Сега, в зависимост от това доколко неговите социални умения са ушлайфани, той ще се умява или няма да се умява да контролира проявленията на тази самооценка. Има хора, които не са много добри в това да контролират как се проявява и изглеждат надменни и надути в очите на другите. Особено когато става дума за група, хората в групата, другите хора в групата, често се чувстват отблъснати и така потиснати от тях. Това само по себе си не ги прави лоши хора, добре да си даваш сметка. Когато съдим такъв тип хора, е добре да правим две неща. Първо си да дадем сметка дали наистина този човек не е по-високо в социалната иерархия. Защото това, че той има висока самооценка, най-вероятно е следствие на нещо. Добре да помислим с кого се сравнява, можем да го изговорим с този човек. Но второто, което е не по-малко важно, е да разберем, че тази самооценка работи за него. Той, благодарение на тази висока самооценка, се справя много по-добре с различни неща. И всъщност смислен въпрос, който искаме да си зададем е, ако сме се засилили да го поставим на мястото му, дали това няма да се отрази на начините, по които той се справя с предизвикателствата и това индиректно да бъде негативно и за нас. Независимо дали става дума за човек от нашия екип, дали става дума за човек от нашето семейство, дали става дума за нашия интимен партньор, за децата ни, за родителите ни, без значение. Винаги когато става дума за човек, чието представяне в някакъв аспект от живота ни касае, е добре да помислим дали ако не ги поставим на мястото и ни кажем, бе, знай си мястото, това няма да се отрази индиректно и на нас, защото ние сме зависими от тяхното справяне с предизвикателство. Помисли за това, защото хората не мислят за тия неща, обаче те имат индиректни, а понякога и директни последици за нас самите.